Така, стигаме тук някакво разклонче, че малко гризлито се умори, вика чай да почина, тук се облегна. Се чуем накъде да фаним. Интересното е как се топи снега. Опа! Краката са дроб. Ето тук къде тече. Вече разтопения сняг. И сега през този снежец ще заминем за да продължим натам. Вероятно ще останем на Мати Маскара. Какво стане? Тук бая кално. Да. Гледам, тук не е разбит пътя от тази вета Мати. Очаквайте ново включване.